Отечество любезно, как хубаво си ти. Как чудно се сине небето ти безкрайно. Как твоите картини меняват се омайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти. Никой не ви е дал нищо даром. Вие си мите на първо място, сте творците на този исторически обрат, на тези нови, по-нови красоти. Добре, че един от приоритетите на българското председателство е бъдещето на Западните Балкани. Кой друг, ако не вие, потомците на Спартак, наследниците на най-старата държава в Европа. Вие, които никога не сте загубили бойно знаме в битка. Кой друг би бил на висотата на тази важна и изключително трудна задача да се поднови европейската перспектива за целия регион. Вие винаги сте били решителни и смели, което потвърдихте и през последните години. За 6 месеца и след 6 месеца България ще гласът на България ще се чува. Аз специално много обичам разни неща в България. Обичам музиката, обичам българите, обичам шопската салата. Това са неща, които не се забравят. Вашето председателство става в критичен момент, когато Европейския съюз трябва да оформи бъдещето си. И не мога да си помисля кой по-добре от моя добър приятел Бойко е в състояние да тласне този процес напред. Знам, че той ще го направи това със сила и убеждение, защото той така действа през цялото време със сила и убеждение. Защо? Не само защото е силен, а защото е посветен на каузата. Можете да разчитате на нас, на парламента, на Доналд, на комисията, защото вашето място е в Европа, вашето място е в Шенген. Вашето място е в еврозоната и ще работим по този въпрос. Искам да благодаря на българските институции, на българското правителство за това, че те изцяло се посветиха на каузата да защитят външната граница на Европа. Искам да благодаря на българските институции за това, което направиха. Искам да им благодаря за прекрасното сътрудничество, което осъществихме между българската полиция, българската армия и техните европейски колеги. Много усилия трябва да се положат. Дори държави като Словения и Хърватия, днеска медиите много питаха за конфликта там. Член 7 за Полша. Кога и как ще се отпочне? Изключително важно във времето спора между комисията и Полша. Западните Балкани. Това, което говорихме и което действително имаме шанс да го придвижиме напред. Надеждата на народите на Западните Балкани. Земеделската политика. Киберсигурността. ПЕСКО, обща европейска отбрана. Не знам от коя страна първо да го сложа. Миграционния поток и справяне с миграционната криза, която продължава да разделя и то жестоко съюза. И всичко това е в тези 6 месеца наше председателство. Трябва да се отворят много въпроси и много отговори да се дадат. От 1 януари поехме председателството на Съвета на Европейския съюз. От 11 години ние сме член на Съюза. Но от 13 века България е югоизточната порта на континента. Много сме дали и много можем да дадем на нашето европейско семейство. За нас, българите, присъединяването към Европейския съюз преди 11 години беше една сбъдната мечта –